Добре дошли на всички! Днес ще разгледаме една концепция, която може да промени начина, по който подхождате към работата в екип и взаимоотношенията. Тя се нарича теория печеля-печелиш. Здравейте, аз съм Румяна и през следващите 10 минути ще разгледаме как сътрудничеството може да доведе до успех за всички участници. Независимо дали работите по училищен проект, играете в спортен отбор или дори планирате събития с приятели, разбирането на теорията печеля-печелиш може да ви помогне да постигнете по-добри резултати и да изградите по-силни взаимоотношения. В края на това видео ще разберете как да прилагате теорията печеля-печелиш в различни аспекти на живота си, като направите взаимодействията си с по-позитивни и продуктивни. И така, нека да започнем това пътуване към по-добро сътрудничество и взаимен успех. Алекс и Джейми седят в класна стая. Те работят по групов проект, който включва създаване на презентация. Атмосферата изглежда напрегната. Двамата ученици седят в класната стая и работят по групов проект за часа по история. Алекс иска да получи възможно най-добрата оценка и решава да поеме контрола на целия проект. Алекс възлага на Джейми само второстепенните задачи и взема всички важни решения, без да се консултира с Джейми. Алекс вярва, че това ще гарантира, че проектът ще бъде изпълнен перфектно. В деня на презентацията Алекс прави безупречна презентация, а Джейми стои отстрани, чувствайки се изоставен и недооценен. Алекс получава желаното призвание и оценка, но Джейми се чувства разочарован и недооценен. В този сценарий Алекс печели, като получава добра оценка и признание, но Джейми губи, тъй като няма възможност да даде своя значим принос и да получи и той добра оценка и да се поучи от опита. Подобен резултат може да навреди на взаимоотношенията и динамиката на екипа в дългосрочен план. Как бихте се чувствали на мястото на Джейми? Случвало ли ви се е това? Или сте били в ролята на Алекс? В традиционните условия на конкуренция често се наблюдава резултат печеля-губиш, при който успехът на едно лице означава провал на друго. Понякога дори се стига до ситуации загуба-загуба, при които нито една от страните не печели. Но с подхода печеля-печелиш всеки може да излезе напред. Това е начин на мислене и стратегия, при която всички страни, участващи в дадена ситуация, си сътрудничат, за да намерят решения, които са от полза за всички. Вместо да се конкурирате помежду си, вие работите заедно за постигането на обща цел. Сега нека разгледаме различните видове стратегии за водене на преговори с помощта на проста диаграма. Погледнете мрежа с две стрелки. Едната представлява вашите цели, а другата целите на другото участващо лице или група. На първо място, стратегията губя-губиш се проявява, когато и двете страни не успеят да постигнат целите си, което води до отрицателен резултат за всички участници. Това често се случва, когато и двете страни не желаят да направят компромис или да си сътрудничат, което води до ситуация, в която никой не печели. Следва стратегията печалба-загуба. При този подход едната страна се стреми да постигне целите си за сметка на другата. Това е конкурентен начин на мислене, при който успехът на единия означава загуба за другия. Макар че това може да доведе до краткосрочни печалби за победителя, то често води до негодувание и влошени взаимоотношения. От друга страна, стратегията губиш-печелиш е когато едната страна се отказва от собствените си интереси,
за да позволи на другата страна да спечели. Това може да изглежда като благороден или саможертвен подход, но постоянното използване на тази стратегия може да доведе до чувство за неудовлетвореност и подценяване. И накрая имаме стратегията печеля-печелиш. Този подход се фокусира върху намирането на решения, които са от полза и за двете страни. Става дума за сътрудничество и гарантиране, че всеки ще напусне преговорите с чувство на удовлетворение и успех. При сценария печеля-печелиш и двете страни работят заедно, за да увеличат взаимните ползи. Окей, това е теория, но как да постигнем победата в реалния живот? Как да превърнем теорията в практика? Това е въпрос. Никой от нас не е съвършен и всички трябва да работим върху развитието си. Но позволете ми да споделя някои от 5 основни принципа, върху които да се съсредоточите при преговори, сътрудничество, в екип, в училище или в общуването с приятелите ви, учителите и дори родителите. Добре, има 5 основни принципа. Да преминем един по един. Първо, търсене на обща основа. Търсенето на общи позиции е в основата на всеки печеливш преговорен процес. Преди да започнете да преговаряте, отделете време, за да разберете интересите, нуждите и целите на двете страни. Какви са основните мотиви, които движат всяка от страните? Какво искат те? Каква е тяхната нужда? Като определите общите цели, можете да формулирате преговорите по начин, който показва как и двете страни могат да извлекат полза. Това изгражда доверие, защото ни е грижа за нуждите на другия човек. Второ, общувайте ефективно. Вече имахме курс, който ни обучиха на общуване. Така че само да обобщим. Ясната и открита комуникация е от ключово значение за всяка връзка. В училище, на работа, в семейството или с приятели. Бъдете добър слушател и задавайте въпроси, за да разберете по-добре гледната точка на другата страна. Уверете се, че общуването ви е уважително и съпричастно, като се съсредоточавате върху проблемите, а не нападате човека. Отделете човека от проблема. Освен това, бъдете кратки и ясни, когато представяте собствената си позиция. Яснотата в комуникацията намалява вероятността от недоразумения и повишава цялостната ефективност на преговорния процес. 3. Създавайте стойност, а не просто я разпределяйте. Печелившите преговори не се състоят само в разпределяне на определен пай, а в неговото разширяване. Търсете творчески решения, които могат да увеличат общата стойност и за двете страни. Това може да включва мозъчна атака за алтернативни варианти, компромиси или дори обмисляне на дългосрочни партньорства. Като наблягате на създаването на стойност, е по-вероятно да намерите решения, които удовлетворяват и двете страни. Ще разгледаме това в следващия курс. 4. Поддържане на гъвкавост. Бъдете готови да се адаптирате и да правите отстъпки, ако това означава приближаване към целта, която всички желаят. Това обаче не означава да жертвате изцяло собствените си интереси. Става въпрос за балансиране между вашите нужди и нуждите на другата страна. Гъвкавостта включва и откритост към нова информация или променящи се обстоятелства, които могат да повлияят на преговорите. 5. Изграждане на доверие и дългосрочни взаимоотношения. Изграждането на доверие е жизнено важна задача. Доверието е свързано с това да бъдете честни и да демонстрирате надежност, последователност и почтенност,
по време на целия процес на преговори. Нека отново разгледаме сценария с Алекс и Джейми, но този път те подхождат към проекта с мисленето «Печеля, печелиш». Алекс и Джейми работят по групов проект за своя част по история. И двамата ученици са нетърпеливи да се справят добре, но разбират значението на сътрудничеството и взаимното уважение. Вместо един ученик да поеме контрола, Алекс и Джейми сядат заедно, за да обсъдят своите силни страни, интереси и идеи за проекта. Те признават, че всеки от тях носи уникални гледни точки и умения. След като обмислят идеи, те решават да разпределят задачите според силните си страни. Алекс поема ръководството на проучването, а Джейми се фокусира върху създаването на интересни визуални материали за презентацията. По време на целия проект Алекс и Джейми поддържат открита комуникация и редовно се чуват, за да споделят напредъка си и да предлагат подкрепа. Те си сътрудничат при вземането на решения и включват обратната връзка един от друг, за да гарантират, че проектът отговаря на общата им визия. Деня на презентацията Алекс и Джейми представят цялостна и завладяваща презентация, която впечатлява съучениците им и учителя. И двамата ученици се чувстват горди от своя принос и благодарни за възможността да се учат един от друг. В този сценарий Алекс и Джейми печелят. Те не само постигат висока оценка за своя проект, но и развиват ценни умения за работа в екип и укрепват приятелството си. Работейки заедно за постигането на обща цел, те създават положително и полезно преживяване за себе си и за своя екип. Помнете, че принципът печеля-печелиш е нещо повече от компромис. Той е свързан с творческо решаване на проблеми и взаимно уважение. Независимо дали работите по училищен проект, участвате в отборен спорт или разрешавате конфликт с приятели или семейството, възприемането на мисленето печеля-печелиш може да има значителен ефект.